искам да поканя на сцената Христо Димитров, хореограф, продуцент на НФА Българе, създател на фестивала в Жеравна на фолклорната носия. Скъпи приятели, здравейте! Отново! За мен е огромна чест да ви посрещна тук, Добромерица, Жеравна. Искам преди да започнем официалното откриване да направя един акт. Едно дело, което съм упълномощен да извърша от новата организация, която създадохме преди няколко седмици тук на Войводската среща Пазители на българщината. То се случи тук на същото това място на 25, 26 и 27 юли. Тук на тази поляна взехме решение всичките членове на тази организация, както ние наричаме войводи, съвременни войводи, тези хора, взехме решение веднъж в годината да даваме един изключителен приз, една награда, отличителна награда, и тази награда да бъде на най-достойния българин според нас, според нашите виждания в държавата. Тази година, по изключение като първа година на този приз, който ние наричаме Апостол на българщината, и за нас това е най-голямата титла, която можем да дадем на някой човек, тази година този приз ще бъде даден по изключение, само тази година на 2 души. И аз имам удоволствието, привилегията и задължението, като председател на организацията Пазители на българщината, да връча първият приз тази вечер, тук и сега. Не знам дали да кажа за радост или за съжаление, може би и за двете, но този приз Апостол на българщината няма да го връча на българин, а ще го връча на Ян Чарлз Андерсон. Човекът, който инвестира повече от 2 милиона лева в българската култура, вече е получил почетния знак на президента на България. Това е от патриотите, от хората, които обичат България, които са готови да се борят за съхраняване на българския дух, култура, традиции и фолклор. Ян, надявам се да са ти привели. Това нещо е за теб като най-достойният българин. You want to say something? Okay, please. Преводач, микрофон. За преводача. I want to say thank you very much for this respect. Първо искам да благодаря много за изразения респект и уважение към мен. It's wonderful. Страхотно е. This is the 7th year that we have made this festival. Това е вече 7-та година, която провеждаме този фестивал. And we have not seen them yet. But politicians from 3 parties are coming. И не сме ги видяли още, но очакваме и доста гости от политическия живот. Politics has been very strange for the last 2 years. Политиката за последните няколко години е малко странна. I hope through this festival and from the attendance of the 3 parties, we may make in Bulgaria something special. И аз много се надявам с този фестивал и политическите партии, които ще ни подкрепят и уважат като мероприятие, ще направим нещо специално. Thank you all for coming and I hope you really enjoy. И ви благодаря много и се надявам да му се насладите истински.
Само това. Благодарим на Ян и на Калин. Тук при нас е един човек, който утре има задачата да ожени двама млади хора горе, на поляната. Това е кмета на Жеравна Иван Димитров. Така че утре в 10:30 заповядайте на сватба. Ще бъде уникална сватба, изключително старинна, по най-автентичен образец и всичко така ще бъде организирано, че да може да го видите. Господин кмете, преди да бракосъчетаете тези двама наши младоженци, кажете няколко думи като домакин все пак на това събитие. Искам на всички наши гости и жеравници да кажа за 7-ми път добре дошли на фестивала и да пожелая на всички весело преказване и хубаво време. Този фестивал ние ще го запомним и с нещо друго, което е важно за нас. Наши гости ще бъдат представители на българската общност в Украйна и в Молдова. Тук са вече две представителки от Украйна. Очакваме всеки момент да пристигне и председател на българската общност в Република Молдова и кмета на селото Кирсово, в основата на които са жеравненски семейства, избягали през 1828 година, Сергей Сапунджи. Те заслужават искрено уважение, тъй като почти 200 години пазят бита и културата, нещо, което е целта и на фестивала на фолклорната носия в Жеравна. Още веднъж добре дошли и весело прекарвали. Искам и да изкажа и специалните поздрави на кмета на общината, с когото днеска разговарях. Той съжалява, че не може да бъде тази вечер тук сред вас. В момента е в чужбина. Благодаря ви. Кмета не може да бъде сред нас, но тук е заместник кмета госпожа Байкова, която ще каже също няколко думи като приветствие. Заместник кмета на община Котел. Жеравна, всяко истинско българско сърце с почет произнася твоето име, скътано в Балкана като гнездо, обвеено от историческа слава на подвизи и легенди, ти отново посрещаш своите приятели и пазители на българщината. Уважаеми гости, скъпи жеравненци, удоволствие за мен е да приветствам с добре дошли всички вас, за да изживеем заедно приказката, наречена Международен фестивал на фолклорната носия Жеравна 2014 година. Затова, скъпи приятели, докато има на света България, за миг и не забравяйте дори, че сте родени от народ чудесен. На този празник, радостен и весел, запейте все тези чудесни песни, та цели свят да прогърми за слава и прослава на български народ. На добър час! Този човек, който превежда, не е преводача на Ян Чарлз Андерсон, а са организатора на този фестивал Калин Григоров. Калине, моля за няколко думи също. Само няколко думи. Щя да кажа скъпи гости. Но така като се замисля, повечето от вас никакви гости не са. Не познавам почти човек, който да е дошъл на фестивала и да не е повторил. И с това нещо аз чувствам всеки един, който припознавам всяка година вече от 7 насам, като един самишленик, като един съратник, като ценител на автентичното, на българското и традиционното. И така, от фестивал на фестивал минават годините. Аз прекарвам известно време извън България и всеки път, като съм някъде далеч от родината, се замислям и първото нещо, което се сещам е за това, което виждам тук. И ви благодаря всеки един път, когато се сещам, и ви благодаря и сега, че сте тук. Пожелавам ви приятно изкарване. Да сте живи и здрави! Благодаря на Калин. Малкият Артур Андерсон, който миналия фестивал беше само на 2 месеца, иска да открие преждевременно фестивала.
За съжаление ще трябва да почака, защото искам да дам думата на Георги Манев, генералния спонсор на фестивала на фолклорната носия, 7-ма поредна година. Също е спонсор на ансамбъл Българе. За 7-ми път трябва да кажа нещо на този микрофон. И днеска искам да ви помоля за едно нещо. Няма да бъда многословен. Моля ви всички да кажем: да живее България! Да живее България! Искам да поканя и генералния медиен партньор Валери Симеонов за няколко думи. Като управител на телевизия СКАТ, за мен е огромно удоволствие да съм съучастник, съратник и да помагам на това велико начинание, което искам да припомня на всички, че дължим изключително на Христо Димитров, на съратниците му от ансамбъл Българи и на всички тези истински българи, които ги подкрепят през дългите години на трудното начало и на великолепното развитие на този фестивал. Вярвам, че всички сме тук обединени от гордостта, че сме българи, от великото чувство, че обичаме майка България, че сме патриоти и позволете ми аз да завърша, макар и банално, със същите думи: да живее България! Преди да дам думата на Здравко Цанев, искам за последен, това е последният път, който ще го направя, това ще бъде малко сериозен стан в момента, последното предупреждение за всички хора, които са на територията на фестивала, да спазват правилата. Без телефони, без фотоапарати, имаме фотографи, които ще ви заснемат абсолютно безплатно и снимките ще ги получите абсолютно безплатно чрез интернет. Не вадете телефоните да снимате. Без слънчеви очила, без дамски чанти, всички знаете правилника. Тази година инструкциите са абсолютно безкомпромисни към всеки един нарушител. Последното предупреждение е сега в този момент. От тук нататък ще има само действия. Действието е извеждане от фестивала. Няма значение дали е спонсор. Най-вече важи за спонсорите и за организаторите на фестивала. Ние сме хората, които трябва да даваме пример. Няма значение кой какъв е откъде е. Не спазва ли правилата, ще бъде извеждан. И тук искам да благодаря изключително на нашия спонсор, който е собственик на СО 911, господин Здравко Цанев. Заповядай, Войводо, кажи и ти няколко думи. Надявам се, че ще изпълните това нещо, което ние искаме. Искам да поздравя всички гости, които са тук тази вечер, всички мои приятели, които също са част от това невероятно събитие, и специално да поздравя господин Христо Димитров, без който наистина това нямаше да се случва. За да постигнем целта на това събитие, именно атмосфера, наподобяваща българския бит от преди 100-150 години, сме направили определени забрани. Господин Димитров вече ги каза всичките. За да се върнем наистина назад във времето, на българското възраждане, атмосфера, която ни е направила такива, каквито сме днес, наистина ще ви помоля да спазим всичко това. Нека всеки да знае, че участието му в фестивала е съзнателен акт. С решението си да се включи, той е декларирал, че приема определените от нас правила. Нека всички станем част от тази родолюбива кауза. Нека заедно направим тези няколко дена прекрасни и един великолепен спомен. Благодаря ви за вниманието. Сега е ред аз да кажа няколко думи. Искам и аз да кажа моите благодарности. На първо място искам да благодаря на Бог за това, че за пореден път ни дава възможност да организираме този фестивал и за това, че ни дава това хубаво време. Искам сега всеки един на ум само да си каже: Господи, моля те да не вали, амин. Мисля, че той ще уважи молбата на толкова много хора.
Искам да благодаря на невероятния ансамбъл Българи, който е някъде зад вас в гората, който днес е на скарите на входа навсякъде и обезпечава това страхотно мероприятие. Искам да благодаря на всички спонсори, които вече ги изброихме, няма да ги повтарям. На тези хора, които са от Жеравна и които помогнаха за организирането на този фестивал. На тези, които не помогнаха, до година ще си плащат вход като всички останали, защото ние ги освобождаваме от вход жеравненци, ама до година ще влизат само тия, които са помогнали на фестивала. Другите съжалявам много. Да благодаря на всички хора, които са зад мен, но най-вече да благодаря на всички хора, които са пред мен сега, защото ако вас ви няма, този фестивал няма да го има. И преди да официално да открия фестивала, искам да ви помоля да направим нещо заедно. Направихме го на Войводската среща, бяхме много малко хора, 300-400 души, обаче се получи страхотно. Искам сега да го направим всички заедно тук. Искам да помоля Албена да дойде, да вземе микрофона, да ви подаде тон и всички заедно, акапелно, да изпеем една от най-хубавите български песни. Хубава си, моя горо. Изчакай. Хубава си, моя горо, миришеш на Официално откриване на фестивала на фолклорната носия Жеравна 2014. А сега предстои да се насладите на тържественият концерт-спектакъл на професионалните танцори от танцова формация Етноритъм. Дичайте му вие, Евгений, с нови дрехи пременени! Домакине, сипи вино да пиеме. Домакине, сипи вино да пиеме. Домакине, да се напиеме.
Здравейте, скъпи приятели! За мен е удоволствие да бъда на тази сцена и част от този прекрасен фестивал. Поздрав от Граово и от мен, Валерия Момчилова, специално за всички вас. Ячем да си вземе мома севернячка, оти прочута като мъшеячка. Ячем да си вземе мома севернячка, оти прочута като мъшеячка. Гледа като мачка, манча и паница, нощви подница, палапа от всичко, как мечка сравница. Манча и паница, нощви подница, палапа от всичко, как мечка сравница. Ея, че да вземе мамо, мома Радомирка, що е работлива, като пчела жива. Синко не ти требе, Радомирка тебе, надута, като пчела люта. Синко не ти требе, Радомирка тебе, оти е надута, като пчела люта. Комуниста, черчиш по 300. Синко не ти требе, трънчанка на тебе. Саша комуниста, черчиш по 300. Ячем да си вземе мамо, мома перничанка, що на петоти, като коза млада. Синко, що ме ала и те арезала, вземи я да пати, като я с баща ти. Синко, що ме ала и те арезала, да пати, като я с баща ти. Благодаря ви. Лазарена Лазарица, що рано цъфтат, Лазарена Лазарица. Лици Лазаре, по сребърни улици Лазаре, играли са куклици Лазаре, по сребърни улици Лазаре, гойлата са койлата са ве, Лазаре, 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 малки само ми, не шаторе, Лазаре, малки само ми, Лазаре на Лазарица, малки само ми, Лазаре на Лазарица, Лазаре, лалетата спира, я Лазаре, ергените одея, Лазаре, лалетата спира, я Лазаре, лалетата спира, я Лазаре, на моми ги дава, я Лазаре, лалетата спира, я Лазаре, на моми ги дава, я Лазаре.
Великден, зелен, зелен Гергьовден. Захванал да дрънка.
нощи си минах, мамо, край котел, край котленските, мамо, извори. Край котленските, мамо, белянки. Малки моми ризи перат, мамома, млади булки ризи перат, стари баби деца гледат, малки деца кротко спяха. Че ми се конче, мамо, разигра, събуди, мила мамо, децата. Кротко бяха си заспали, мамума, на сън бяха се засмяли, на сън бяха се засмяли. Богородичка видя ли?
искам да пожелая хубав старт на фестивала. Тази песен ми е подарък от голямата добруджанска певица Верка Сидерова и тази вечер за първи път тя звучи на сцена. Вие сте първите, които слушате тази песен на живо. Бъдете живи, здрави, довиждане, до нови срещи!
Благодаря ви. Винаги се вълнувам, когато пея тук, защото наистина не можете да си представите каква е красотата през деня. А сега усещам и енергията, която всеки един от вас отдава в чест на българщината. Толкова съм щастлива, че в България се случва това. Преди 7 години говорих как чужденците ценяли повече нашият фолклор. Обещавам си след тази година повече да не го казвам в ефир. Благодарение на вас всичко това се случва и следващата песен, която искам да изпея, за съжаление българския фолклор има повече песни за девойки, може би и не за съжаление, е хубавата родовска песен "Девойко Мари хубава". Мъжкото съсловие може да пее с мен на първият куплет. Скъпи приятели, безкрайно съм щастлив, че ще мога да ви попея от хубавите, тежки тракийски песни, но преди да завием тракийското хоро, преди да започне концерта си, поговорихме с някои от воеводите, ето тук, които са между нас, поговорихме се за хубави спомени, за едни прекрасни, истински, достойни българи, като Николай Хайтов, говорихме се за Васил Михайлов и разбира се, пропуснахме да си запеем Руфинкината. Позволете ми да започна едно куплетче от тази прекрасна песен. Руфинка, благодаря. И сега към Китна Тракия с хубаво тракийско хоро, разрешено от публиката да се пее и да се играе. Давай, маестро! Заигра са хоро голямо на кабата мамо край село, на кабата мамо край село, край нашата къща, на кабата мамо край село, край нашата къща.
танката снага. Видяла ли си Марица като пола, такава ти е танката снага. Видяла ли си Марика, Веника, Буски, такива ти са арбените буски. Видяла ли си Марика, Веника, Буски, такива ти са арбените буски. А сега ситно! Соно любом тебе научено. Сяла съм си Чиста, по-малотон тебе малка море, благодеше Марина, я се малка море. Оде дойде на високо, Марина широко, донските моме, че си касна Марица градинка, по-мало донските малка моме. До градинка, Марина градинка, донските моме, Станя Марина малка моме. Благодаря ви, наистина това е България. Благодаря ви. Наспани са любеле, два вечера без мене, на третата аз дойдох, гърмакан ти донесо. На третата аз дойдох, гърмакан ти донесо. Жълта тюля с пистата, бяло грозде с лозата. se ciucă cerpi pe
черпипер. С накривени кълбаци, кълбаци, как се чука черпипер, черпипер, как се чука черпипер, черпипер. Абре, момци, юнаци, юнаци, с накривени кълбаци, кълбаци, дай са чука черпипер, черпипер, с дясното коляно, коляно. Към моята България, разтлана като престилка пъстра под небето, затичвам се да видя как в герана моминското лице на мама свети. Да чуя песента на чернозема и боса ветровете да надбягам. Горещата тракийска кръв у мене в обръчи не може да се стяга. При кладенеца слизат самодиви, магьосно билес брали, да умаят мен, българката, песни и шевици с душа на внуци да предам, да знаят, че всичко тук в звук и в шарка, в камък, с обич сътворено, ще векува. Щом корена си носим в жива памет, ще бъде българско, додето свят светува. Аплодисменти за професионална танцова формация Етноритъм. И разбира се, невероятните изпълнители тази вечер. Данислав Кихайов, главният художествен ръководител на ансамбъл Пирин, Благоевград. Невероятната добруджанска певица, за мен най-добрата, Галина Дурмушлийска. Младия талант от Перник, Валерия Момчилова. И разбира се, солистката на национален фолклорен ансамбъл Българе, Албена Вескова.
С това нашата вечер не завършва, а започва, защото сега всички горе ще се пренесем в малката сцена на поляната, където ще играем, пеем и танцуваме до зори. Айде, че червеметата изтинаха. Заповядайте нагоре! Айде ансамбъл!